Добър ден. Ще може ли да използвам тоалетната ви, ако не е проблем? По принцип тоалетната е само за клиенти на заведението. Добре, в такъв случай една водичка, като излезна ще се оправиме. Добре, заповядайте. Добре, благодаря. Извинете, в тоалетната един човек си мие змията. Моля, ти полудя ли? Какво говориш тук пред хората? Ти наред ли си? Срам нямаш ли? Идете и вижте, ако не ми вярвате, аз се махам от тука. Всички да запазят спокойствие. Този определено беше Куку. Сега лично ще се уверя, че всичко е наред. Спокойно. Спокойно, хора, не е това, което си помислихме, че е. Наистина е змия. Чакай, бе, къде отидоха всички, бе?